Забелязала ли си как животът понякога ти поднася едни и същи хора, едни и същи ситуации, едни и същи уроци? Не защото Вселената те наказва, а защото вътре в теб има нещо, което още не е чуто. Повторенията не идват, за да ти вземат силата. Идват да ти покажат точно там, където те боли, точно там, където иска да бъде излекувано. Аз съм го преживяла. Същите партньори, същите реакции, същите страхове, докато не разбрах, че промяната не идва от външната среда, а тя започва вътре в мен. И точно за това създадах програма, която се нарича "Завръщане към себе си", основата. Цялата подредба, която ми липсваше години, само за 6 седмици, в които спираш повторенията, осъзнаваш защо се случват и започваш да избираш различно. Ако усещаш, че животът ти поддава едни и същи знаци, това може би е твоят момент. И не само това. Тази програма ще научиш наистина основата, откъде да започне промяната. Ще говорим за много различни теми и всичко, което те интересува. Ако ти е интересно, сподели видеото, натисни линка и виж повече подробности за моята програма. Благодаря ви!